Какво става, хора? Аз съм Виктор и се завръщам от цяло като почивка лека. Имах проблем с системата и викам малко да отпочина да видя какво става и затова се забавих. И да, днеска ще играем Clash of Clans и малко ще отпуснем и ще ви кажа какво стана като цяло. Това е моят бейс. От преди месец това го почнах там. Имам пълен еликсир стали. Като цяло вече започва малко да ми поумръзва самата игра. Но като цяло ще направим няколко битки от 2 до 15 минути ще бъде клипа. И да видим да е пълна армията, защото понякога така става, че да не е. Слагаме си клана касо шуруповете, аз спомням Rook Rider и Giant, за да има Rook Rider повръщаните, а Giant е за малка подкрепа, така колкото да има и започваме. Малко ще нищо. Много е трудно да апгрейдна Барберия Кинга, защото иска доста дарк еликсир, затова ще се опитам да потърся малко повече. Ти според вас ще стане? Не стане. По-беден риск. О, това е доста добре. Кефи му. Айде да го атакуваме по-шкати. Да, айде, аз ще го атакувам. Моята като цяла стратегия е да пуснете кинг и след това другите нещо фуния да стане гордо. Също как да стане. И запуска двутеки, които се побия с Rook Rider и един Giant каза подкрепа. И също някакви пети. Слагаме един стел. В другото време е тук стана. И другите пети се добавяха от тази страна. И след това тук добавям Firecracker. От тази страна петите си бият дарка. Слабаряме. Не може да има по-голям ефект. От тази страна слагам един рейчтен. За нас по-бързо да изчистим, защото е много шантан. Така активните Firecracker се бият доста добре там, помагат на пеката. Което е доста добре. Махам другите единици, не единица постройки. Защото, както видяхте, махахме 2 билдърха, да това не спести време. И сега другите билдърхати. От началото махахме, както виждате, 2 ето тук. И сега останаха той един билдърхът, като щупихме това там. И сега ще видим кой е първи. Кой ще бъде билдърхът. Аз мисля, че ще файк, да. И това е моята стратегия за 3 Star Base на 8 Танхол. Ако искате, ще изчака малко, който иска да се копира армията и да. Или да се скриншотне, или да гато да. Аз те си ги събирам, за да се купя. Опитвам да ги събирам, обаче мисля, че няма да стане. Аз като цяло опитвам да събирам за Frozen Arrow, защото сме близо до 9-та, което вижте. Обаче мисля, че няма да стане. О, майко, 1 милион, това не ми трябваше. Нещо как те да. Остава 2 часа и 17 минути докато не атакува. Аз тук ще 2 пъти тук ще направя една армия. Ето. Тук не сме много добре. Както виждате, клана ми се казва Pro 215.
Три играча играят. Да, не сме много активни, но все някога се влиза и доста данейтване има като цяло. Има и клан урове. Не са много успешни, защото, който влезе, нали, се играе просто. Аз само играх, защото другите бяха някаква работа, така че да, като цяло да. Има се някакво управление с тях, но няма значение. Това ми вилича в другото село. Там не сме много добре, защото отдавна съм правил атаки. Аз като цяло се концентрирах към главното село. Сега тук ще покажа, ще опитам да покажа нещо тук. До тук сме, който иска да знае. И време да направим няколко атаки, защото имаме събираме за стар бонуса. И ето и седни танхол. Билдър хол. Бърках се. Много маля, тъй като ми се падат високи танхоли. Билдър холи, защото доста важното, че голямото уредие го няма, това е важното. Аз те го наричам. И да, започваме. Това е моята стратегия. Пак исках се едно скътване горе-долу. И да. И тук си пускам барберени, за да помогнат на машината да побият по-добре. Тук барберените помагат малко. От тази страна сме барберени, както се гледа. Пускам бинкото. Прекрасно. Точно те трябваше да стане. Пускам я бинкото на батъл машина. И да се надяваме, че ще свалим билдър хола. Скоро. И тук приключва нашата игра, защото да, невъзможно. Ако се борим, това не стане. Успяхме. И тук зависи вече от времето как ще стане. Ама не е ясно, тук се зависи от времето. Както виждате, да. Ще успеем да отидем на втория терен. Или там на второто ниво. Второто село. Ще успеем. Водим. Винаги вторите атемти са най-лесни фактически, защото вижте баста. Кръшър, той е много слаб кръшъра, той и назад. Казало, ще се опитаме да стане нещо по-добре. Отколкото не. Ще се опитаме. Най-много Giant Can му притеснява, който мисля, че ще ни убие там. Батъл машина. Ако имаме късмет... Опазихме, много опазихме. Това ми спаси живота. Билдите ми спаси живота и тук вече не ще умре. Като не е късно. Ти беше на късмет. Майко! Добре. Тук се отказвам. Това беше доста добра битка за мен. И да. Той не е 300, но ладно, че 2 купи спечели от това. Чакай да се въртя. И ще направим още една-две атаки тук на самата игра. Като цяло аз се прави някакви по-такива, нали, бази. Тук доста предлагам челенджи, който иска да влиза в клана. Ето пак показването. Няма такива купи, няма такива. И като цяло тук... Клан Capital малко ще го едитна сега това тук, чакайте малко.
клан Capital още, но със сигурност ще има дарителни. Аз отначало просто не го сложих, защото мислех, че по-бързо ще направим. Но в бъдеще ще направим клан Capital. В бъдеще. Ще направим още една-две атаки, защото лимитът ми е 15 минути на записване, така че още една-две атаки ще направим. И да се надяваме, че ще спечелим. Както виждате, армията нам е на най-високото ниво. Обаче е важно, че сега се справяме. Тук ми остават доста неща. Ето това има още 2 левела, тук има още един, тук има още... Не, тук нищо. Тук един, тук 2. И след това мисля да апгрейдвам като цяло бомбите и да, след това другите неща като storage. И оттам нататък бих апгрейднал скините. Като апгрейдвам стаки героите. И като цяло те, които използвам за битки. Този е доста интересен, като пак е от тези хора, които слагат нещата на купче. Ама... майко, както и да е. Не. За това хората да слагат билдинги. Аз това много го знам. Трябва да побързаме, защото... Yes! Добре. И от тази страна слагаме бомберените, за да можем да имаме като помощ. Продължават бомби не изигра добре някаква. Сега ще се пусне билетито, за да мога да ги довърша, че защитите. И вече се насочваме към Builder Hall, като бомбера от тази страна сочи голям демидж на билдингите, което е доста добре. Тук ще запазя билетито, защото ще се насочим след малко при крашера. И да, ще го запазя. Чакам да стигне втори и давай. Прекрасно. И успяхме горе-долу да стане нещо. Така. Като ще изчакам бомбара да разбие малко билдинги, за да имам повече шанс за победа. Защото знае, че да. И така, няма се първо. И... тук ме играта им бъгна малко. Да, тук играта им бъгна, хора. Да, бъгна. Как? Вижте буквално горе, какво стана. Буквално аз съм на Браса 3 и съм 2020 купя мизер, съм на... какво да ви кажа? Направо не знам. Не знам просто хора, какво да ви кажа. Играта е доста бъгава. Поне за мен да и да. Тук... просто събираме пари. Мисля да направя още една атака, ако имаме време да е. Но мисля до тук да е видеото, като ще се опитам да се развивам. Или пък, не знам, зависи. И да, тук... ами да, в главното село съм много и във второто, както и да е, тук съм се направя една допълнителна армия, както видяхте. И да, тук се апгрейдваме Earthquake спела, защото ми се направим някакъв нов вид атака. И си някаква лимитът чуповете ще са махнати, ще ми трябва някаква друга подка атака. Например, ако лимитите чуповете са махнат, мисля да сложа като гоблини, защото те берат до ресурси, може да в барч стратегия мога да направя, кой знае. Защото гледам доста хора правят барч. Обаче аз целея малко към купите, но това е днешното видео, така че... чао, приятен ден!